Ние ще преобразим тази каширана плоскост. Ще използваме моделираща паста на Амстердам. Първо я нанасяме равномерно по цялата плоскост. Сега идва интересната част – моделирането. Текстурата е важна, затова се ползват най-различни шпатули, но най-често такива с вълнообразни или квадратни ръбове. Можете да добавите различни ефекти и цветове за по-голяма дълбочина и интерес. Всеки детайл, разбира се, е от значение. Може да намерите моделиращи пасти и акрилни бои в нашите магазини във Варна, София, както и онлайн през нашия уебсайт.